Добре дошли в нашето специално видео, където изследваме нещо много често срещано в наши дни – дисморфичното разстройство на тялото или по-известно като дисморфофобия. Нека се опитаме да го разберем през очите на Барби и Кен, които живеят с него всеки ден. Това е видео за разбиране, приемане, надежда и то може да касае някой от вас или ваши приятели или съученици. Здравейте, аз съм Барби. Не изглеждам ли страхотно? Здрасти, аз съм Кен. Радвам се да се запознаем. Едва ли има човек, който да не изпитва притеснения, свързани с външния си вид. Това обаче може да пречи на социалния живот на някой от нас, както и на развитието им в бъдеще. Искаме да споделим опита си с дисморфофобията и как тя повлия на живота ни. Надяваме се, че с нашата история ще помогнем на другите да разберат какво е да живееш с това състояние. За Барби и Кен ранните признаци на дисморфофобия започват по време на юношеството. Не бъркайте дисморфофобията с суетата, защото едно е да искаме да изглеждаме по-добре, а съвсем друго е постоянната нужда да се вглеждаме във външния си вид и да се сравняваме с другите. Това е непосилно за контролиране. Те постоянно следват известни хора в социалните мрежи от цял свят и винаги се съпоставят с външния им вид и имидж. Барби винаги беше с грим, ходеше на естетични процедури, многократно се преобличаше и се заглеждаше навсякъде, където можеше да види отражението си. Това се бе превърнало в мания, която не й позволяваше да мисли за нищо друго. Винаги съм чувствала, че нещо не е наред с мен. Колкото и да се опитвах да го поправя, никога не се чувствах щастлива. Преминах през няколко пластични операции, като ринопластика, фейслифт, повдигане на веждите, оголемяване на бюста, намаляване на брадичката и BBL. Имам и филъри в устните и скулите. О, Барби! Преминах и аз през лифтинг на лицето, блефаропластика, отопластика, хирургия на плочките на корема ми, липосукция на краката и трансплантация на коса. Въпреки направените интервенции, Барби и Кен продължават да се вглеждат в себе си, търсейки нови несъвършенства. Но да се върне в зародиш, как от състояние се е превърнало в разстройство. С напредването на дисморфофобията бе засегнат всеки аспект от живота на Барби и Кен. Простите задачи станаха трудни и социалните им контакти напълно приключиха. Ходенето на училище беше трудно. Страхувах се, че съучениците ми, дори и учителите ми, забелязваха несиметричния ми нос, малката бенка на лявата ми скула, уределите ми вежди от прекалено оформяне и попадналия ми 10 клепач. И цялото това нещо ме ужасяваше. Особено ако се налагаше в час по физическо да се преобличам, защото несигурността ми не беше свързана само с лицето, но и с тялото ми. О, това наистина е кошмар, Барби. И аз имах много проблеми с моите съученици. Те винаги ми се подиграваха, когато бяхме в съблекалнията. Казаха, че имам пилешки мускули и отпуснат корем и че момичетата вдигат повече от лежанка. Сякаш не ми беше достатъчна несигурността, която имах относно чертите на лицето си, като гърбитата на носа ми, стърчащите ми уши, прекаленото разстояние между зъбите ми. Вече се чувствах несигурен и относно тялото си. Реших, че са ми нужни и импланти за имитация на мускули. Емоционалната тежест от живота с дисморфофобия е огромна. Чувството на неадекватност, депресия и изолация са били превзели живота на Барби и Кен. Чувствах се толкова сама. Не познавах никой друг, който да разбере през какво преминавам. В крайна сметка, Барби и Кен са потърсили помощ. Разговорът с специалист по психично здраве беше повратна точка в тяхното пътуване. Първо, трябва да оставите на страна предразсъдъците, социалните мрежи и сравненията с хора, употребяващи неконтролируемо фотошоп програми. Ние не сме по-добри или по-лоши от другите хора. Просто сме различни. По-дебел, по-слаб, по-висок, по-нисък, по-красив, по-грозен човек. Това са само произволни оценки. Стилът винаги се променя, както и стандартите за красота. И ако не ми вярвате, вижте картините от преди 3 века и как са се променяли хората. Да призная, че имам нужда от помощ, беше страшно, но идването ми тук бе най-доброто решение, което някога съм взимала. Да, разбирам ви напълно. Бих искала да ви дам някои съвети. Няма нужда да ставаме нарцисисти и да се възхищаваме на отражението си през цялото време над всички останали, показвайки
колко сме добри и красиви. По-скоро трябва да се научите да обичате и да се приемате такива, каквито сте в действителност, защото несъвършенството е перфектно. Фокусът на нашата терапия е върху изграждането на идентичност, възприятие и самочувствие у вас. Нека направим график на индивидуалните срещи и ще работим върху това. Благодаря ви много! Сега чувствам по-голямо облегчение. Благодаря ви от сърце. Чрез терапия Барби и Кен научиха механизми за справяне, за да управляват своята дисморфофобия. Упражненията за самочувствие с включени положителните утвърждения се превърнаха в основни инструменти за тяхното възстановяване. Да се науча да приемам себе си и да се фокусирам върху силните си страни беше от решаващо значение. Моят терапевт ми помогна да разбера, че мислите ми не се основават на реалността. Все още работи върху себе си, но напредвам. Наличието на силна подкрепа изигра значителна роля в тяхното пътуване. Приятелите и семейството дават на Барби и Кен вяра, насърчение и разбиране. Близките ми са невероятно подкрепящи. Да, моите също. Тяхната вяра в мен ми даде сили да продължа да се боря. Въпреки предизвикателствата и след терапия, Барби и Кен продължават да се движат в живота с устойчивост и надежда. Тяхната история служи като напомняне, че възстановяването е възможно с правилната подкрепа и начин на мислене. Да живееш с дисморфофобия е трудно, но се уча да приемам несъвършенствата си и да намирам радост в живота. Ако се борите и вие с това, знайте, че не сте сами и има надежда. Благодарим ви, че бяхте с нас. Не забравяйте, че търсенето на помощ е знак за сила и възстановяването е възможно. Заедно можем да разчупим стигмата около дисморфофобията и да създадем по-състрадателен свят около нас.